добър ден на всички! Днес ще ви покажем как се игра на интернет Bakugan. Сега отбирам много Bakugan. Аз отбирам Pyros Dragonoidos. Сега го фърлям Bakugan от Dragonoid на портал картата. Bakugan Drago на 600 ги поеми. Сега в противника го пада Saurus Bakugan. Той има 330 поеми. Сега портал картата на Драго му додава 140 ГП. Му додава 80 поеми. Значи сега има 680, а на Saurus му додава 20, значи има 350. Ова портал карта на Драго му додава, а сега и той има 800 поеми, а Saurus има 480 ГП. Благодаря. До гледане!